И така, мислих си, че ще имам нормална среща в мола, може би някакъв неловък разговор над кремвирщите на Леля Анна, както обикновено, но не, този човек имаше други планове, много други планове. Първите червени флагове. Вибрацията му вече съм трезвен. Продължава да обяснява, че тревата не се брои, защото тя е като от земята, човече. Хобите му мощно ходене из търговския център, сякаш тренира за Олимпийските игри без наркотици. Спойлер, не без наркотици. Поръчката му за закуска и чаша за плюене на тютюн, за дъвчене, стилно. Когато за четвърти път минавахме покрай един и същи магазин, той ми каза: "Ей, мислиш ли, че този с коктейлите продава трева?" Спойлер, човекът с коктейла не продаваше трева. Той продаваше купички сакай за $12 и разочарование. Миналата седмица бях обсебен, но сега съм добре. Очен контакт на ниво луд, без допълнителни обяснения. Искаш ли да видиш колко бързо мога да обиколя гребния канал? Не исках. Натиснете харесвам и проверете този онлайн магазин за възрастни. Големият финал. След 45 минути на тази реклама на човешка, енергийна напитка се изчерпа. Той изглеждаше истински шокиран. Той: "Чакай, ти си тръгваш? Но аз дори още не съм ти показал любимата си кофа за букук." Аз. Друг път. Нямаше да има друг път. Последиците. По-късно той ми писа: "Ти си горе, аз съм в мола." Беше 3 часа сутринта. Блокирах го и си налях много силно питие.